Добре дошли при нас в Песни за душата, приятели! Заповядайте, настанете се удобно и да започваме! И за днешната ни телевизионна среща имаме много музикални предложения. Има един много лесен начин да създадем у вас нагласа за забавление. И той е изпитван многократно от мен. Ще ми послужи и този път. Представям ви обзорният видеоанонс на днешното предаване. Днес в първата част на Песни за душата ще се радваме на изпълненията на вокална формация Малка серенада от Шумен. Очаквайте кариока, суров живот и кафе. След тях в предаването ще има участие квартет Русе с песните Хавайски нощи и Защо мълчиш. От песен в песен ще ни забавлява и група за стари градски песни на Бяло сладко от село Карайсен, община Павликени. Накрая вокално-инструментален състав Нежни страни от град Елин Пелин ще ни изпълни Къща сред полето. Първите песни, с които ще започнем днес, са в изпълнение на вокална формация Малка серенада. Съставът е от Шумен и е под ръководството на господин Николай Тодоров. Предстои истинска забава. Чувствайте се поканени! Танцювай, ні пей, до късна ночь мене цигар.
Всяка сутрин вземам мелничката малка
слагам в нея едрите зърна кафе. И тя започва своя танца с чуден ритъм, волшебна приказка за Южното море. Волшебна приказка за Южното море. Волшебна приказка за Южното море. След тази приятна среща с дамите и господата от Малка серенада от Шумен, сега нека да чуем и квартет Русе с ръководител Марко Марков. Следват Хавайски нощи и Защо мълчиш? По текст и музика на Йосиф Цанков. Познавачите на жанра със сигурност ще останат пред екрана. На брега на лазурни Хавай. Щом морето мълчи и в новите очи чуй зефира унесен шай. Отлетяха дните прежде ти при друг си бе, там душата ти угасна любовта. Само споменът един мен остана за теми да живее с песента. Хавайски нощи от синьо небене добам смутен и сякаш изи до мен. Малка синьора, хавайски нощи, чуй мойто сърце. Малка синьора, далеч от мен, там се носи китарен звън. И зная вас, ти ще дойдеш при мен, в моя сън. Хавайски нощи, от синьо небе, малка синьора, хавайски нощи, чуй мойто сърце, мрака тупти, кажи, че моя си ти. Малка синьора, далеч от мен, там се носи. Малка синьора, малка синьора. Защо не ме целуваш?
съм твоя. Телевизионните изяви на формация Малка серенада и квартет Русе, сега е време и за На бяло сладко. Това име носи групата от Павликенското село Карайсен. Бъдете готови за една красива музикална разходка от песен в песен. Oh,
Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Третото издание на фолклорната надпревара ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старопрестолния български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят. Отличилите се състави ще получат медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАФ. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 14-то издание на фестивала ще се проведе от 15 до 25 юни 2018 година в Царево и Китен, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. Стигнахме до финалната част на Песни за душата. Сигурна съм, че след чутото до тук вече сте в отлично настроение, но все пак редно е да завършим подобаващо. Ще го направим сега с помощта на дамите и господата от вокално-инструментален състав Нежни струни и с две от най-хубавите песни от техният репертуар. Сладкарничката малка и Къща сред полето. С вас, приятели, се разделяме, но само за една седмица. Тогава вече ще е месец март. Затова ще ви пожелая да бъдете здрави и отново да се видим в първата седмица на месец март. От екипа на предаването и от мен, Миглена Хаджипенчева. Довиждане! Thank you.
Ты не приспишь, ты не отдашь.